За мен този матч беше от изключително важно значение и се радвам, че момчетата проявиха характер и излязохме с чест от този матч. Показахме, че това, което се пише за Левски, не отговаря на истината. Момчетата имат потенциал и виждаме, че с победите, с всеки изминат матч, играем по-добре. Левски обаче беше надигран доста на моменти, особено в началото на двете полувремена. Как ще си обясни? Аз мисля, че за нас е важно крайният резултат. Когато печелиш, се дава 3 точки. Когато играеш добре и загубиш, се дава 0 точки. Тук как ще коментирате там 15-та минута ли, коя е? За положението за Дуспа ли е, фаул ли е, но с червен картон, което не бе отсъден? Няма как да я коментирам, когато прегледам записа или го изгледам, тогава мога да коментирам. Току-що господин Стичков хвърли изключително тежки обвинения към Левски за това, че едва ли не е бутан към титлата от цялата управа на ДПС, както и съдите. Аз мисля, че Христо Стоичков първо трябва той да спре да грабва съдите тук в тунела, защото и на матча за купата и сега видяхте един коренно различен Ники Йорданов през първото полувреме и през второто полувреме. Видяхте колко картони на нас се дадоха, за всяко едно наше единоборство се даваше директно картон. На Литекс абсолютно нищо. Мисля, че Ицо трябва да спре с това нещо. Видяхте ли как го е грабнал в тунела? Да, видях го. Защото бях вътре тук в коридора. А в този смисъл... И ще видя дали Ники Йорданов ще има сърце да го напише това в доклада. Какво каза Стоичков на Ники Йорданов? Няма да говоря повече. Николай Йорданов изглеждаше, че второто по време тръгна да компенсира за сметка на първото и така... Какво трябва да компенсира? Какво е направил през първото, за да тръгва да компенсира? Или вследствие на... Не, аз мисля, че повече натиск тук му се оказа в тунела. Така ли да разбирам? От доста хора бяха. Това е, което мога да ви кажа.